Сигурни спортни прогнози представят Здравейте, приятели и любители на футболните прогнози! Аз съм Крум Димитров, а вие сте отново с нашия YouTube канал Сигурни спортни прогнози, както и с нашата рубрика Топ прогноза, в която избираме, подготвяме и анализираме един сингъл матч на около 2 коефициента. Преди да преминем и към днешната прогноза, ще ви приканя да дадете един голям палец нагоре и, разбира се, да се абонирате за канала ни и да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качваме нашата топ прогноза. Разбира се, може да ни последвате и в Instagram, където също даваме нашата топ прогноза. Имаме и Facebook група, в която вие може да споделяте прогнозите си с нас. И разбира се, Telegram канала ни, в който показваме нашият поглед на системата Martingale. Линкове към всички социални мрежи ще намерите в описанието. Здравейте, приятели и любители на футболните прогнози! За днес сме решили да анализираме за вас мача между Италия и Финландия. Отбора на домакините със сигурност не изживяват най-добрите си години, ако говорим за национален отбор. Нерадзурите не успяха да се класират за изминалото световно първенство, а в групата си за Лига на нациите останаха втори с само 5 точки от 4 мача с отборите на Полша и Португалия. Именно за това Италия ще иска да се бори с всички сили на предстоящото европейско първенство и да постигне нещо значимо, но преди него трябва да минат през квалификациите и един от аутсайдерите в групата, а именно отбора на Финландия. В исторически план, когато Италия е домакин, нямат загуба от отбора на Финландия от общо 7 мача, като също така имат 5 победи и 2 равенства, а дори в 4 от тези 7 мача са успяли да вкарат поне по 2 гола. Нещо, което се надяваме да случи и днес, особено ако се вземе на предвид и слабата защита на гостите. Прогноз за матча Италия-Финландия над 1,5 гола за Италия, на коефициент в Bet365 1,53. Благодарим ви отново, че се информирахте заедно с нас коя е най-сигурната прогноза за днес, поне според нас. Ако това видео ти е харесало, дай един голям палец нагоре и се абонирай за канала ни, за да не изпускаш всяка на наша топ прогноза. Аз бях Крум Димитров и ми беше изключително приятно.